Здравейте всички, аз съм Ники Добре и в този клип ще правя кандидатура за Private сервера на KiwiCraft. И за тази кандидатура построих тази къщичка. Както виждате, това е дизайна отвънка. Така прилича. Ето така отвътре. Има честове съм сложил, къща за двама, общо взето. Има и прозорци, да виждате навън. Има отзад една фермичка, тук. Една фермичка. Има, да, ферма, нормална ферма. Една обикновена ферма и това е къщата. Стоях я доста време. Както ви, това са стълпи, ако не сте забелязали. Това са част от айтемите, за които ми трябваха и слаб има. Да. Не съм чупил блокове и после например така да съм слагал. Така, не съм правил и така, хоп-хоп. А направо я стоях, за това да не прилича много добре. Ей тук можете да гледате навънка. Ей така. Ей така сега се сетих да направя хоп. Гоп, ей така седате и си гледате, както видите, хубавата гледка. Има и по една факла да свети. Вътре има светлина. Как е тук? Средата. Тук е средата. Тук е точно средата. Ще сложа един гластън блок. Или пък да ще сложа по по-модерен начин един блок. Слагам прозорците. Лава един прозорец. И така свети лавата. И всичко е осветено. И вратата сте защитени. И можете да гледате, ако има например някакво за вратата на бялата. Да, и навсякъде можете да гледате. Точно средата е. И да, това е кандидатурата. Това беше много малък клип. Само исках да ви покажа къщичката, да видя дали ще ме приемат. Това е кандидатурата. Надявам се да ви хареса къщичката. Надявам се да ме приемат. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Дайте един лайк на типа. Посетете Facebook страницата ми и до